Добро. Кирил, почитувани македонци, денес разговор ќе водиме со Кирил Тилев од селото Јаково, Петричко, а сега Кирил живее во градот Сандански. Причина за да зборуваме со Кирил Тилев е вчерашното отворање на клубот Никола Вапцаров во Благоевград. Кирил, добар ден. Добар ден и добро ме најдов. Така, јас сакам повели. Благодарам за поканата. Добар ден. И поздрав до сите слушатели на вашето радио. Да, македонска радиопрограма 3x Z. Да. Кирил, сакам најнапред збор-два да кажеш за тебе кога кога се вклучи со македонското движење како македонец? Аз активно се вклучих така организирано вече като македонец 1990 година, кога се собравме, а иначе това си ми беше во срцето още като дете. Но и така, като се организирахме, вече взехме да работиме така легално, не се криехме от властта. 1990 година собрахме, решихме Кажи ми, Кирил, кажи првен пред 90 година, како бевте, имавте право да се берите, како реагираше полицијата бугарска? Ние пред 90 година всичко беше тайно. Ако се осмелиш да се изявиш като македонец, тайно беше. Така по село, като си бех, родителите трудно говоря пред децата, но като се соберат така група, нещо на честване, и тук си запеят македонски песни и така не подхранва и нас со таа македонщина. И така, докато израснах и вече кажехме, че 90-та година се собрахме. Но преди това в училище не дава да кажеш, че си македонец. Опитва се да не супират, да не говориме, айде да го кажем така, на диалект от македонски. И сменява имената на градове и села. Всичко да могат да затрият македонско. Така живеехме ние през детските години. Значи, тешко бе во училиштето, на училище не смеевте да говорите македонски? Не смеехме да говориме македонски, защото ќе не накажат. Така беше. Кажи ми, добро, 90-та година, како стана собирот на Пирин планина? Тогаш се сеќавам на едно видео, гледав Стојан Георгиев, Костадин беше, Костадинов беше од Јордан Костадинов. Да. Така се събрахме, прво се собрахме во един частен дом. И там решихме да направим организацията. И сега прво се чудихме какво име да сложиме на организацията. Некои викат ВМРО, то си е македонско име, македонска организация от Гоце Делчев. Ама решихме да не го сложиме ВМРО, затоа што ВМРО-то е компрометирано от Ванчо Михайлов. И решихме да сложиме ОМО и Линден, или Обединени македонски организации и Линден. Да, камерата притисни ја. Не притисни, ама
Да. И сложихме, защото се бяхме събрали такива много организации нелегални през Тодор Живковото време, през комунизмът, и решихме да сложиме Обединени македонски организации под общо име Илинден. И така почнахме да работим легално, не се криехме. Отначало лепехме обяви, като първата година се опитахме да направим собор на Роженския манастир в чест на убийството там, подлото убийство на Яне Сандански. И така първата година масово хора имаше. Полицията се опитваше да не сопре, но ние не се спирахме. И така спонтанно може да кажем, че хиляди народ се собра на Рожен. Колко имаше? И полицията... Да. Колко народ имаше? Ами, много народ. То не може да се преброя, ама неколко хиляди. Так. И полицията, като видя, че масово излезнахме, на другата година взе да пречи, да не оплюва, да не църни. Така, побоища, някои хора умря от чутек, от полицията. Така работехме. И сумаки, но както вика един полицаец, така на нива бехме заедно и вика, Кире, вика, со всичко опитахме, вика, да ве сопрем, со чутек, со црнене, со лошо за вас думаме, ама не може да ве сопрем, вика. Така работехме. Имаше македонци много кои се кажуваја дека се македонци? Ами, то сите се кажуваат, че са македонци. Ама полека хората се уплашиха, полицията взе да одат от дом на дом да говорят, че ще те сопреме от работа, че ти сопрем детето да учи, че имаш проблеми, и така хората се свият, така, взеят да не се изявуват така явно. Да се плашат. Да се плашат. Кирил, много луѓе лежеја затвор за тоа што беа македонци. Ама много луѓе, верно е, лежеја у затвор, лежали са. Некои по 5, некои по 10, некои не излезна от затвор. Тамо ги убия. Аз мога да кажа, и мене ме кара там на Развигор. Ама некак си се спасих, не влезнах в затвор. Гонеаме, македонски песни не ни дава да слушаме. Плочи ни трошеа. Що ли не ни правя само и само да не закрият, да не нема. Вчера Стојан Герасимов кажа дека бил затвор пред споменико. Да. Той е бил в затвор, ама нещо повече не мога да кажа за него. Така, познаваме се, срещаме се. Кажи ми нещо повеќе за како се викаше споменикот Георгиев? Паметникот. Споменикот на Димитар Благоев? Да. Што значи Димитар Благоев за македонците? Тој Димитар Благоев е македонец, тој е патрон на Благоевград. И тој е првиот македонец во бугарско собрание да каже, че е македонец и да се противопостави на бугарската агресивна политика за завладеване на Македонија. А која година беше тоа? Не мога точно за година да ја кажа. Од прилика. Но прилика това е
пред 40-та година. Така. Ајде, ова сакам да те прашам, многу македонци кажуваат дека во владата на Бугарија имало многу македонци порано, по 5, 6, 7 души. Верно е? Абе, верно е така да се направо е верно, затоа што де да знам сега дали искат македонците така да влезнат во владата и да могат да кажат, ето, много има во владата, македонци, ама тие са бугари. Или па луѓето се способни и за тоа са во владата. Добро. Еве сега пак да се вратиме на човековите права. Вие не можете да регистрирате политичка партија, не можете организации да регистрирате. За да правите партија треба да имате 5000 и 6000 души, така? Ние не можеме да регистрираме, не е причината, че треба да имаме 5000, те ни правят пречки. Судот излиза со това, вие развалате бугарската нација, разединувате. Тоа е причината, не е причина друга. Чудат се како да ни спречат и тоа ние постојано се работиме, не се плашиме, не се спираме. Оплакваме се до Меѓународниот суд во Страсбург и така Бугарија веќе над 16 пати е осудена за тоа, че не дава да се здружуваме, не регистрира и ни попречува. Да, камерата да ја вратиме пак назад. Знам дека не ви дозволуваат, но ајде уште еднаш пробај. Ајде ќе продолжиме. Јас ќе кажам некој збор додека камерата се врати назад. Отворањето на клубот Никола Јонков Вапцаров во Благоевград беше еден убав настан, зашто ќе зборуваме со Кирил. Сега ќе се префрлиме. Добро е, Кирил. Добро е. Добро, да. Сега ќе се префрлиме на настанот во Благоевград, што се случи отворањето на културниот клуб Никола Вапцаров. Вие сметате дека е Никола Вапцаров македонец, а бугарите велат дека тој е бугарин. Абе, они знаат, че Вапцаров е македонец. Они знаат, че Вапцаров е македонец. Така. Останало е од него наследство, тој което е творештво, и таму јасно си кажува тој дека е македонец, дека се образували македонски литературен кржок, и тој на првата лекција искажува: ние, писателите, треба да работиме за македонското дело, да се афирмира македонски език. Јасно знаат. До сега бугарите викаха, че е радостъпник, са изеднаш, като му сложихме името на културниот център во Благоевград, излезна, че е бил бугарин. Ама тие не ли го убија? Борис трети, бугарскиот цар, го уби. Даже 2 пъти го застрела. Тој пада и жив. И тој нарежда повторно да го застрелат у главата. Значи, македонщината да изчезне.
Добро, сега за организирањето на клубот бевте повеќе здруженија, Кирил. Кажете ми колку здруженија бевте? Ами, ние решихме да направиме клуб и се собрахме Омо Линден, Пирин, Друштвото за защита на основни човекова права со Иван Мазнев за Се мачиме како македонци пак. Да, собрахме се и решихме, намерихме просторија и така пред тоа ние направихме една општа декларација да соработуваме заедно, да чествуваме заедно и да немаме проблеми. Так. Сега некои се противопоставиха, но обшто работата тргна и така соработуваме вече да немаме никакви проблеми. Заеднички всичко да работиме координирано. И така клубот го поддржахме сите и за радост, за среќа вече е отворен и клубот ќе работи заедно за сите. Така, за клубот се испрати помош од Канада. Еве и ние испративме помош за уште еден клуб од Австралија. Ќе намервате друго да и понатаму да се... Абе, ние бехме намерили в градот Сандански клуб и така вече да се оправат нештата и изведнач сигурно некој е отишел при тој човек каде ни даде простор за клуб, са го уплашили и ни извика и вика не, откажувам се, вика, оти ќе имам проблеми. И сега сме в процес на договор со друг там един, ама да видиме што ќе излезе на крај. Добро, ајде да кажеш како беше впечатоците твои, свеченоста како беше, зборувавте, кој зборуваше, кој говореше на денот на отворањето? Ами ние, като вече определена беше датата, тръгнахме радостни сите за клубот. Отидохме там, но беше много полицајци, много обезбедуване. И во клубот, кад се собрахме, радостни. Там имаше една провокација и то од ВМРО, која един там пускаше музика, не можеше да се слуша, полицијата се опитваше нешто уж да го махне, но така му казва да се махне, ама он си стои там на место. Зборувај, Кирил. Стои си на место и така решихме да не е одвонка од помештението, да се говори вътре. Ама то помештението не е толкова големо и не може да собере сите луѓе. Даже и аз не можех да влезна вътре, но най-напред се изкажал Мазнев, Атанас Мазнев и по него други. Аз не успех, защото и аз исках да снимам, нали, така да имаме спомени от отварянето на клубот и не успех насекъде да мога да видя всичко. Но хората беха радостни, всички говореха най-после бугарите да носят вече заровили секирите, да са
да сопрат вече агресивната политика спрямо Македония и македонците. Така? И се надам, и така и мисля, Бугария вече опита много работи, много пропаганда, много фалшификации, но македонците не може да ги направи българи. И сметам да се смири. И така че продължава вече. Клубът че се работи Така? и че не сплотува. Со надеж сме да отвориме клубови во Гоце Делчев, Разлог, Сандански и така натаму. И хората да се успокоюват вече без страх, да се сдружуват. Имаше, гледав, доста народ имаше собрано на отворањето. Ами на отварянето имаше доста народ, защото тия години борба и хората со надеж идат и со надеж и со страх, защото от началото бугарската така преса, медии взеа да говорят, че се сопре клубот, че се изгори, такива заплашвания. Хората се плашиха. Не се явия чак толкова много, но все пак имаше доста народ. И така клубо Имавте, се отвори. Кире, имавте и гости, таму гледав, беше архимандритот Царкњас, имавте, да. Поддржа од 4 дела на Македонија. Така, И кажи. Таму беха главниот секретар на президентот Пендаровски, Бошњаковски. Бошњаковски. Да. Беше на опозиционните партии ВМРО ДПМН Християн Мицковски, на левица Димитър Апасиев. Даже той едно момче там искаше да прави инциденти со тех. Да им вика сръбски платеници, такви едни смешни приказки, сръбски платеници. Как може аз да съм сръбски платеник? Да, го гледав това, да. За Македония. И никой не ми помага за нищо. Това си е моя идея. Това си е в мене македонско нещо има и аз си го защитувам. Никой, ни сръбин, ни бугарин, ни грък, никой не ми помага. Ами пречат. Пречат, да. Го видов на телевизијата бугарска и Никодин Царкњас. Ами там, да, аз, защото тук с телефона, архимандритот Никодин Царкњас, Ристо Причков. И там жената, заборих и името. Евгения. Евгения, да. И те постоянно ние се поддржуваме. Царкњас постоянно идва при нас, кога правиме нещо. После професорката Виолета Ачковска, професорката Нада Проева беше. Така. Адвокатот Тони Менкиновски. И така, имаше журналисти, които снимаха. Имаше хора, които не поддржува. И от Република Македония, от Гръция. Чекахме и това Васил Стеровски от Албания, но после разбрахме, че той имал гости там ли некъде до Корча от Битола гости и не можел да дойде. Во музејот во Корча представува македонска култура.
После ние получихме там много честитки от други държави, от вино, жито, радостници, сълзи, вика, ни течат. Се радуваме, вика. Това, вика, е и за нас радост, не само за вас. Да, и од нас имаше честитка, и од целите македонци во светот исто испратиме честитка. Да бе, много сме доволни, че това се случи. То може би ние сега не го чувстваме толкова, но това е историческа дата. Да, че се помни в историята. България да пробиеш да пусне Македонски културен център. Това е историческа дата. И сме много срекни, че това се случи. При взето полицията коректно си свърши работата, нямаше инциденти, полицията не пречеше, така явно да пречи нещо. Всичко, което бехме планували, само че там аз не пускаха да идеме до паметника на Гоце Делчев и там не им са дали джамбас, че той е неуравновесено момче. Аз така го определям. Ама той бе, Кире, той е европратеник. Абе, той е европратеник, ама е грешно пратен там. Излага България. Пречи на добрите односи на Македония и Република България. Крайно време е вече. Той не може да се осъзнае. Той е неуравновесен. Той е до костите мрази Македония. И той не знае, що прави сигурно. Аз така чувствам. Но само и само да пречи. Трябва България вече да го спречи, да не прави такива смешни такива едни неща. Срамни. Да, сакам и аз да кажам дека, како што рече и ти, Кире, полицијата вистина си ја заврши добро работата. Ами, нема, пазиха не около 100 полицайци, може би жандармерия. Интересното беше, че само Джамбаски се яви опозиция на македонците, иначе хората по улиците не гледаха, може би се радваха, усмихнати, гледах така хора, никой не ни пречеше, може би не са съчувствали, ама те си знаят там. Само Джамбаски и това момче там, къде с една камера. Такова пречеше там, пускаше музика и се опита там с Пасиев и с Мицкушки нещо да говори там глупости. Да, сакаше да ги... Хората го свиркаха и полицията го манага вече, немаше го. Да, викавте Македония, така? Да, там хората не могат да се намешат така, да го избутат, защото ти го използват това после против нас. Ние сме такви, онакви пияници, разбойници, но полицията го изтера от там да не ни пречи. Добро, и взеха да викат. Да, Македония. Кои се вашите пораки сега до Европската заедница, до владата, до власта на Бугарија? Што им порачувате на нив? Што како да се барате нешто, да побаравте од власта за во иднина? Ами, от власта вече ние не сме нещо, кои сме нелегални. Активностите на Македонския клуб Никола Вапцаров не са спортивно с Универсалната декларация за човекови права, нито с Рамковната конвенция за защита на националните малцинства.
Македонската държава трябва да ги поддържи и да почне и да помогне и сите сдружения, чия цел се демокрацията и унапредуване на човековите и малцински права. Държавата да помага. Така, вие до сега не сте имали никаква помощ от Македонија? Ами, никаква помощ не сме имали от държавата. Ние самите тук блокира нещо. Самите вие го правевте сето тоа до овие 30 години, така? Ами, ние тия 30 години самите се организирахме, даже може да кажем, че дойдохме вече да не можем да правим нещо изяви. Ми нямаме средства. За да идеш до Благоевград, трябва да платиш. За да купиш нещо, трябва па да платиш. Дойдохме до такво положение, даже аз на Стойко му виках, ние нямаме вече пари, викам, не можеш нищо да направим. Нито можеш микробус да вземеш, да откараш хора некъде. До там достигнахме. Да, сега последните 2-3 години е голема кризата. Како што рече Кире, еден мини автобус да земиш кошта пари, да одите со кола од еден град во друг кошта пари, на гробот на Јане Сандански да одите треба пари, затоа треба помош од секаде. Да, аз не да кажа нещо, но така, до сега съм дал около 500 лева от така, от мене, от джеб съм дал. Да. И така работим. Пак мобилниот под ти се губи сликата, така? Камерата. Абе, мобилниот нещо взе много да такова. Ајде уште еднаш да се вратиш на сликата, па ќе го завршиме интервјуто. Убаво интервју направивме. Уште ме интересира да кажеш збор 2, дали Гоце Делчев е бугарин? Абе, како може да е бугарин, кога Гоце Делчев правят организация? Организацията правят ВМРО, вътрешна македонска. Значи, нещо, което се работи за Македония. Ако беше бугарин, ти имаше нещо бугарско. Ами, ако беше бугарин, нямаше бугарите да правят в София Върховен македонски комитет. Нещо противно на вътрешната организация. И така не се умея да вземат организацията да превземат и почна с убийства. И вече македонците гинеа навсекъде. Или в София се пука и всички затварят прозорците, затваряйте, викат, че македонците, вика, се пукат, вика, македонците трябват. Така бугарите работят. Кога се формира тој Врховниот комитет? Тој е спротивен на овој другиот, нели? Да, Върховниот комитет, като сега точна дата, не мора дата. Точно не мога да кажа, но това е скоро след образуването на ВМРО. И Фердинанд решават вече да направят Върховен македонски комитет и така от София да се опитат да преземат вътрешната македонска организация. И така бугарите са работили винаги, кога се образува Омо и Линден и те наприя ВМРО. И па решия така да не закрият нас, но Омо и Линден си е
Омо Линден излезна. Сега там вече излезнаха няколко македонски организации. И то заради полицията, заради вътрешни проблеми, така стана. Още не знам да не се изгуби камерата. Кажи ми збор-два и за велат дека и Кирил Методија е нивни, па и цар Самоил е бугарски, па и не знам кои други македонски личности се нивни. Аз така го разбирам. Всичко е бугарско. Те правят пропаганда с фалшификации, с лъжи и така изкарват всичко бугарско. То е срамно това, бугарската пропаганда, ама така. Имат си една от 150 години пропаганда, която искат всичко да е бугарско. Работили са, ама не може. То е срамно, когато Тодор Живков през време на комунизма реши всички в България да ги направи бугари, македонците най-напред подложени на асимилация, после турците, ромите, бумбари, мравки, всичко бугарин да е. Даже имаше опити, ако може, вика, да се затвори границата и пили да не може да префръкне през бугарската граница. Всичко да е в България. Таква истерия в България беше. Кире, заврши го интервјуто со ова. Зошто не го сакаат Георги Димитров? Те, както и Георги Димитров, защото Георги Димитров си е македонец. Решил да даде вече правата на македонците и така вече става македонско автономия дава, македонски език, македонски училища, защото вижда, че има македонци и им дава правата. Ама те за всичките така правят бугарите. Кога им иде са македонец е, кога не им иде са бугари не е. И за Вапсаров така, и за Козарев така, и за Яне Сандански така. Убиват ги и после викат, хората се заборавили и сега че викаме, че са бугари вече. Така беа и во Втората светска војна. Беа со цар Борис беше подпишал договор со Хитлер и со Германија и на крајот сега велат дека тие ја ослободиле Македонија со бугарските партизани. Да. Те со Хитлер, като Хитлер им обещава Македония и те окупират Македония и сега ми се правят на администратори, а колко зулуми направиха Втората светска война и со македонците, и со евреите, и пак не се срамат, пак викат ние сме освободители. То е срамна политика бугарската. Добро, јас благодарам многу за интервјуто. Имавме малку проблеми со камерата, но тоа не е ништо. Гласот твој се слушаше. Успех ви пожелувам, честитки за клубот и следниот клуб да се видиме и јас да дојдам да бидам присутен. Јас поемам ангажимент, јас да те поканам да дојдеш во Сандански. Ја благодарам многу. Ајде, и јас благодарам. До слушање.